страхотен вариант на тази песен. Дело на Деси Добрева и моите бивши колеги от Куко Бенд. Еми, големи сте! Браво и на Дарина! Гласувайте за нея на номер 17-715. Дарина или Дарито, както всички казваме, отново изненада. Хубава ли беше изненадата, Станя? Дарина, открояваш се на екрана на нашия X-фактор от всички останали. Тази вечер обаче аз очаквах повече от теб. Аз смятам, че ти наистина си един от големите претенденти в това предаване. И наистина очаквах днеска да забършеш всички с това свое изпълнение. Някак си те усетих несигурна. Може би тази елиминация леко те е разтърсила. Но няма значение. Събери се и продължавай напред. Маги? Почна нестабилно, после се стабилизира. Обаче аз няма да говоря за пеене. Ще бъда кратък, защото няма смисъл. Пеенето ти е ясно. Ти си тук, защото можеш да пееш. Ти си тук, защото имаш определена харизма, определена емоция, от която сцената има нужда. Ти обаче имаш нужда да се научиш да знаеш какво се прави на тая сцена. Защото имаше, и това го виждам втори или трети път, моменти, в които нямаш никаква идея какво да направиш със себе си на сцената. Това е недопустимо. Когато можеш да пееш, следващото, на което се учиш, е какво правиш на тази сцена. Как се държиш на нея, за да ми хванеш вниманието. Защото, както винаги съм казвал, един глас не стига. Не стига. Трябват и други неща за тази сцена. Работи по сценичното си поведение страшно много. Люси също мисля, че мисли по подобен начин. То не е само нейна задача. Трябва да й се помага за тези неща. Естествено, че трябва да й се помага. Криско, съгласен ли си с мнението на колегите? Имаше нужда да изпееш тази песен. Аз мисля, че тази плахост, която има в тебе, абсолютно няма защо да я има. Но най-важното нещо, което ти правиш, е, че въздействаш на хората. Има неща, които трябва да се обиграят, но това е най-важно, ти вълнуваш хората. И когато има после коментари, дали ти харесва на хората, дали не ми харесва, важно е, че това нещо се случва, защото най-тъпто нещо е излезеш да си безразличен. А повярваме, ти си точно обратно на безразличност. Даре, твоето усещане какво е за изпълнението ти тази вечер? Справи ли се? Пях. Излязох и пях. Та ти пях. Защо си толкова плах? Заради елиминациите в четвъртък ли? Не. Просто си такава, плах. Не, тя не е плаха, тя всичко друго, но не е и плаха. Дарина е представител на младото поколение. Тя е атрактивна и пълна с изненади. Подкрепете я на 17715. Благодарим ти.